Иван Караджов след Берло, Славия 2 на 1. Иване, победа за първи път от един месец тук в Стара Загора. Твоите впечатления от срещата? И според мен е заслужена победа. Така стояхме по-добре от отбора на Славия на терена. Реализирахме си положенията, които имахме и заслужено победихме. Нелепо падна изравнителното попадение в срещата. Твой коментар за него. Къде бе грешката? То по принцип, аз като се замисля, всички голи, които са ни вкарали до момента, са нелепи. Късмет ли, не знам какво е вече, но трябва да се стягаме, да работим по-здраво и да му печелим мачовете. А не само такива голове да не изравнява, да не си взимаме победите. Можете ли да спрете подема на ЦСКА сега в четвъртък? Можем. Можем, всичко е възможно. Излизаме 11 на 11, матча почва 0 на 0. Дай Боже да си разлизаме положението, да имаме късмет и мисля, че ще победим. През изминалите 13 кръга, като че на Бро липсваше постоянството, на какво даваш това? Постоянството, аз като си замисля, загубихме доста нелепи точки, които се надявам сега да ги наваксаме с пак по същия начин с добра игра и да мога да си вземем това, което ни трябва. Изиграхте половината от мачовете, предвидени от първата част на първенство от тази година. Какво ще се опитате да промените през втората част? Нищо, ние си играем мач за мач. Все пак ви казвам, играем, излизаме да побеждаваме всеки един мач. Какво трябва да победим според мен? Тренираме добре, представяме се добре, просто нещо малко не ни достига, но мисля, че ще почнат вече да.